Отиваме на сайта. В полето за търсене ще запишем shop.atomy.com.eu. Всичко с латински букви, разбира се. И попадаме на главната страница на европейския сайт Atomy за начало да се регистрираме. Вдясно виждаме бутона Anmelden. Вече ми е настроено на немски език, но тук може да се избере още испански или английски. Ако натиснем върху глобуса също горе вдясно, ето виждате, да, английски, испански и немски. При мен е избран немски. Ако ви е удобно с английски, изберете английски или испански. Затваряме прозореца и нека да влезем. Въвеждаме своя номер и парола. Натискаме синия бутон, за да влезем. Потвърждаваме. И какво е новото тук при регистрацията? Сега не е нужно да въвеждаме парола за гост, а също така не е нужно да въвеждаме адреса на купувача. Той ще го направи сам, когато направи поръчката си. Сега да видим горе вдясно бутона Регистриран. Натискаме го. Избираме конзумент, това е купувачът. Тук се съгласяваме с всички правила. Натискаме на синьото бутонче Weiter. Продължаваме напред и трябва да въведем имейла на регистрирания купувач. Първата част на имейла въвеждаме в първото поле, а във второто поле избираме втората част на имейла, адреса gmail.com. И сега е важен момент. Трябва да натиснем сивия бутон, за да се направи верификацията и купувача ви да потвърди имейла си. Натискаме на него. И тук трябва да въведем 6-цифрения код. Вашият купувач трябва да влезе в пощата си, да отвори писмото от Atomy и да види 6-цифрения код. Трябва да го копира и въведе в системата. Т.е. да се върне на страницата за регистрация и да го въведе в системата. И разбира се, да потвърди. След това долу натискаме синия бутон Weiter напред. Отново натискаме на синия бутон напред. Сега имейлът вече е потвърден. А сега важният момент, трябва да въведем всички данни на купувача ни. Имейлът вече е въведен. Сега трябва да изберете код за мобилен телефон. Аз избирам Германия. Това е код 410-9. Избирате кода на страната, в която вашия човек е регистриран. След това въвеждаме имената. Например, човекът, когото регистрирам, се казва Анна. Това е името. Следващия ред го пропускам, защото няма второ име. Следващият ред е фамилията. Мустерман. Дата на раждане. Следващото е пол, мъжки или женски. Избирам женски. Следващото, което трябва да изберете, е парола. Паролата трябва да е минимум от 8 символа. Трябва да има както главни, така и малки букви, както и някои символи, знаци. Когато въведем паролата и я потвърдим, т.е. я повторим още веднъж, натискаме отново синия бутон Weiter, следващата стъпка. Следващата стъпка е изборът на спонсор, точнее номер на спонсора, човекът, под когото ще регистрирате новия купувач. Тук ни питат, знаете ли номера на спонсора? Кликвам да
Знам под кого ще регистрирам. Това е първия бутон Аз. И след това натискам синия бутон Weiter. Тук въвеждам номера на човека. Това обикновено е последният човек във вашата структура, от лявата или от дясната клонка. Аз отивам в моята структура, копирам ID-то, номера на последния човек в десния ми клон в този случай и го поставям в системата. После натискам лупата. И системата намери моя спонсор, под когото поставям нов купувач. Трябва само да кликна върху синия бутон Bestätigen, което означава потвърди. Сега ще видим как новият ни купувач ще стои в нашата структура. А тук ни питат дали сме съгласни или искаме да сменим спонсора. Ние не искаме да сменяме спонсора, затова просто натискаме синия бутон Weiter. Тук трябва още веднъж да проверим всичко. Системата ни дава такава възможност. Проверяваме името, фамилията, телефонния номер, центъра, към който по подразбиране се е прикрепил нашият купувач. Разбира се, може да се промени в процеса, но на мен не ми се наложи. Номерът на спонсора, под когото регистрирахме човека. Ако всичко е вярно и сме съгласни с всичко, натискаме този квадрат. Така виждаме отметка. Значи потвърждаваме, че всички въведени данни са верни и коректни. Сега трябва да завършим регистрацията и да натиснем синия бутон долу вдясно Anmeldung abschließen. Готово. Atomy ни поздравява и виждаме нов идентификационен номер за нашия клиент. Този номер трябва да изпратим на нашия клиент заедно с паролата, която измислихме при регистрацията, която въведохме и повторихме. Надявам се това видео да ви е било полезно. Споделете го с тези, на които смятате, че е нужно също да го изгледат. И ви пожелавам повече регистрации във вашата структура, както и успех в работата с Atomy. Всичко най-добро! Чао, чао!